Ако сте, гайс, аз съм TurboBG и продължаваме поредицата с Car Force Simulator. Разбира се, ако ви кефят такива видеа, щупете тежко и бутона, абонирайте се, коментирайте и изпратете някакви приятеличета, каквото и да е. И да, нека да не се бавим, да продължаваме напред с клипа. Така. Хората, които са видяли видеото, са си спомняли колко коли имам за продажба. Така. Нещо ли? Трябва да радам ли? Окей. Слип. Гел Българистан. Сори. Така. Пак започваме с бъка. Перфектно започвам. Няма да си затварям вратата, защото и аз знам. Прибираме се, защото имаме доста хора за... Йо, what the fuck? Какво се случи, а? Не верно, не знам какво се случи. Тук що кой ми промени нещата? Както и да е. What the fuck, наистина не знам. Значи в момента съм доста изненадан. Без майтап, просто... What the... Не, се ще това. Но откъде и това ми се промени, ако не е тайна? Абе, това означава ли, че може да ги вкарвам вътре? Окей. Бизнесът ще работи доста хубаво. Само да почистим малко буклука. Така. Вземаме експириенс. Къде е другата котийка? Газ. Експириенса ми е готов. Не. Окей. Така. Колко много коли имам за продажба, боже. Добре, се качваме. Така да ги зареда с бензин. Къде се влизаше за да... Готово ли? Окей. Влизаме тук. Момент само. Правим снимка на Мерседеса. Цак. Какво? Не знам. Така. За колко ще го продам? 100 000. Така. Момент, сори.
Отваряме си офиса и... Просто наистина не знам как се случи това нещо. Просто от доста време не игра тая игра. Научвам се вътре и накрая гледам какво. Добре. Това ми е интересно какво е. О, сори. Нещо става. What the fuck? Добре, какво е това? Ето е... Опа, има реклама. Имаше реклама. Малко си увеличих пространството, но защо никой не идва? Не. Тази игра се промени тотално много. Ева. Това е брутално. Това табела за да пише отворено, но не. Опа, гайс, имам си човек. Да. Колко ли ми? Взимам ми обрута. Опа. Така, кешовицата. Сега да взимаме и това. Пепче. Ма те идват, аз какво? Брато, ти отиваш да ги гледаш ли какво? The fuck? Значи няма никаква идея. Какво се случи тук, що? Вот. Те са ми в продажба. Да ги продавам, ама аз не искам сега. Махаме. Сори, брата. Така, но за жалост скоро мисля, че това ще бъде от днешния клип. Надявам се да ви хареса. Чао и до нови срещи.